Still checking if the place still cold. Moving in the way, no place, no snow. Straight chilling with my niggas that shiver. Thinking about South Lake. Здравейте хора, аз съм Виксър и добре дошли в първи епизод от нашата нова поредица, в която ще правим туториалчета за някакви къщи и може би за някакви speed билдове. О, този voice crack. Така, нека да ви покажа първата къща за този епизод каква ще е. Избрах да е ето тази къща. Изключително лесна къща, нали, на външен вид може да изглежда, за някой от вас може да изглежда трудна, но по принцип доста лесно се прави. Така, и сега, нали, в този клип ще ви покажа как се прави тази къща. Добре, първо започваме, слагаме един блок тук, броиме 3 блока, нали, тук трябва именно да се получат 3 блока, в смисъл тук ще бъде вратата, някъде тук да сложим една врата. Така, броиме 2 блока, в смисъл ето този тук, и от този тук броиме 1, 2 и третия вече поставяме. Между другото имам дабл клик, което не знам защо е, но малко така ми пречи, но се извинявам за това, даже не знам как се е пуснал или нещо такова изведнъж, както да е. Така, тук броиме 1, 2, 3 и четвъртия слагаме блок. Така, идваме тук, броиме един блок, в смисъл 2, втория слагаме ето тук, след това отброяваме още 1, 2, 3, четвъртия слагаме. Така, сега, след като сме сложили вече подпорите, може да дигнем подпорите примерно с още 2, ето така. Така, след като сме дигнали с 2, вече може да сложим, нали, каблстона, примерно ето така около вратата. Така, тук също, тук евентуално ще има прозорец на ето това място. Добре, до някъде дабл клика ми помага, но понякога доста пречи, което, нали, отново се извинявам за това. Така, сега тук също слагаме, това трябва да го изпълним по някакъв начин. Тук също. Така, тук слагаме 2, така. И така. Тук ще има още една врата, която ще сложим ето тук. Така, сега ще сложим стъклата. Може да си изберете глас или глас пейнт. Глас пейнт. Fuck me. Добре. Нека да ги сложиме. Така. Сега, вече може да започнем с покрива. Покрива може да си го изберете. В смисъл, първо ще започнем с ето тази част от покрива. Нали, нея може да се изберете с което си дърво искате. Аз съм избрал спрус. Така, първо слагаме тук. Така. С това едно надолу. Така. Още така. Така. С това се спираме. Идваме тук. Слагаме така. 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 С това едно надолу. Едно така. И така. Ето. Нали, малко по малко започва да мяза. След това продължаваме на тук. И пак по същия начин дигаме нагоре. Между другото, може да се чува малко странно, но малко ме боли гърлото. И затова, нали, все пак да ви кажа. Така. И не съм отново този дабл клик, просто трябва да видя по някакъв начин да го правя. Така. И така. След това, тук продължаваме този начин. И отново пак по същия начин, както направихме тези два покрива. Така надолу. След това нагоре. Така. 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 Так. И вече това надолу. Така. Сега малко по-сложната част от този покрив е да направим ето тази част. Но сега ще ви покажа как
може да го направите малко по-лесно, а не нали, да го слагате всеки един блок е така на рандом. Така, първо, взимате, нали, отново може да си изберете какъвто искате блок, в смисъл каквото си искате дърво. Аз съм избрал акацията, защото така ми харесва. Така, започваме да слагаме така блоковете. Първо, тук може да го запълним така с stone, в смисъл без след това. И нали, отново започваме да слагаме акацията. Но нали, вие все пак можете да си изберете каквото си искате дърво, нали, което на вас ви харесва повече. Така, сега го слагаме набързо. Тук така. Така, именно това, което трябва да направим на този покрив трябва да го направим съвсем на рандом. Какво искам да кажа на рандом? Да го направим, нали, ето така на рандом, самия покрив на рандом на слагане блокове. Сега, първо, това така. Добре, примерно тук може да е едно надолу. Примерно това, тук може да е просто блок. Така, стълба, слаб, тук още един слаб, тук може още един слаб, тук може да сложим, да го направим на ето така и тук да сложим слаб, примерно, но само е така един, така, тук също може да сложим две такива стълби, след това тук може да го направим ето по този начин. Така, тук може да сложим още един слаб. Добре, дабл клика, което фак. Аре бе! Добре. Така, с това отново така. Добре, дабл клика доста нерви. Но както казах, не знам как се е пуснал. Добре. След това тук те ще ги махна, ще поставя ето такива нормални. Не, това може, тук ще го направя с слаб. Тук ще е с нормално, тук също ще е с слаб или пък може да е с стълба. Ето тук вече ще е с слаб. Тук така, добре. Ето сега вече сме тук. Тук може да махнем ето тези три. Примерно тук ще е така. Така. Аре бе. Така. Махаме. Може би две ще махнем. Ето така. Тук може да е с едно. Или пък е така с половин. Не, нека да е с едно. Така. Тук може да сложим слаб. Още така. И тук може да сложим примерно блокче. И ето така. И сега трябва да влезем вътре и да оправиме ето тези дупки. Примерно тези дупки може да просто е така да ги запълним, като слагаме пак, нали, блокове. Примерно ето тук ще сложим две такива, ето така, примерно до края. Ето така. Добре, ето така, отвътре не се виждат дупките, както и отвънка. Може би ето тук пак ще направим така. Тук мисля, че беше блок. Тук не ми почва добре, така с слаб. Добре, тук поставяме още два слаба. Добре, ето покрива получи се, нали, на рандом. Така, вътре няма да обзавеждаме, вие вътре вече, нали, се правите както си искате. Примерно тук пишеме set 5.1. Ето така за спруса. Така. Добре. Сега ще направим отзаде дворчето. Примерно то ще е ето толкова голямо. Или не, ето толкова. Така и пишеме set 2.
И може би още... Може би с още така... Още 2? Не, 3. Тук пишем отново след 2. Така. Влизаме вътре. Нали, това тук ще бъде отзад самото дворче. Примерно така си го изкопавате по някакъв начин на рандом. И така. Примерно по този начин. Както нали, на вас ви е удобно, така си го изкопаете. Примерно по някакъв ето такъв начин. Тук може още малко. Така. Това, което сега ще направим, ще го направим задния двор да е като този. Така, за целта ще взема това и това. Добре. Даже също, чакай, може да вземем и ето този каблстон. Добре. Примерно от тук ще почва така каблстон. Тук така. Тук сопче. Така цяло блокче. Така, айде ще бъде така стълба. Добре, тук това ще ощупиме. Тук ще бъде сопче отново. Както тук и тук. Така. И примерно ето до тук. Даже тук пак може да е сопче. Ето така, нали, дворчето. Тук и вече в дворчето може да си правите каквото си искате. Може ферми да си сложите. Аз съм избрал да сложа ето това. Даже и него ще го направим. Така са. Копирам си това. И също си копирам това отдолу. Добре. Примерно аз ще го направя ето тук, защото тук ми е по-удобно. Добре. Примерно отзад. Не, ще го направим с едно назаде. Ето така. Така. Добре. Тук вече, нали, вече го дигаме до така. И тук вече можете да си сложите огъня, в смисъл да го запалите. Но, добре, чакай, това е запалката. И така. И примерно тук вече може да си правите вече каквото си искате с това дворче. Примерно това може да го махнете. Ето, нека ще го махна. И да замените дърта, примерно с каблстон. Но, чакай, направо с блокове. Нека да взема блок. Добре. Така. Добре. Така беше, че се получи. Добре. Така. Сега последният детайл, който трябва да добавим по къщата. Така. Само трябва да си взема ето това. Добре. Също трябва да си взема това и това. Добре. Тук сложим тези листа. Тук ще сложим тази оградка. Тук сложим тази вратичка. Тук вече слагаме това. И са. Тук така надолу. Така. Добре, дабл клика ме затруднява, особено доста при това. Така, тук слагаме горе. И се получава добре. Са. От другата страна. Пак по съвсем същия начин. Така, тук слагаме това. Така. Нали, отново се извинявам за този дабл клик, просто трябва да видя как да го правя. Така. Искам да погледна тук. Правил ли съм нещо, че не мога да се сетя.
Така. Отпреде нищо не сме правили, смисъл даже отпреде може да се сложи примерно така, но не мисля, че ще изглежда добре. Да, хора, обзето това беше от този клип. Надявам се да ви е харесало, да ви е харесала самата къщичка. И нали, благодаря, ако сте гледали целият клип до край. Също така, може да оставите един лайк, също така един subscribe. Не знам клипа колко дълъг се е получил, да не се е получил много дълъг. И нали, отново благодаря, че гледахте целият клип и се видим в следващия клип. И чао от мен!